Здравейте отново, скъпи приятели, в околностите на пистата Red Bull Ring в Австрия. Време за някои отговори на ваши въпроси. Христо Лозев повдига една тема, която много хора коментират постоянно, и тя е свързана с това, дали наистина Льюис Хамилтън е толкова добър пилот или просто имаше огромен късмет да попадне в отбора на Мерцедес в правилния момент, да спечели толкова много победи, толкова много първи позиции и така нататък. По-добър ли в крайна сметка той от Фетел и от Фернандо Алонсо? Вече истината е, че подобни сравнения са много трудни. Много невъзможно е да бъде определен един от друг състезател в една, в друга епоха, този по-добър. В крайна сметка Хамилтън е наистина изключителен пилот. А попадането му в отбора на Мерцедес бе един негов избор, който съвсем не беше лесен. За този избор, в крайна сметка, огромна роля изиграха двама души. Бърни Еклстън и Ники Лауда, които на едни разговори в моторхолма на Бърни в СПА, например, още в епохата, в която той беше пилот в Макларен, успяха да му поднесат правилната информация за това, че Мерцедес ще е следващото голямо нещо, че Мерцедес инвестират 300 милиона в хибридните задвижващи системи, докато, примерно, Рено инвестират около 100, че Ферари вероятно не са в онази, примерно, фаза на развитие, в която се намират в наше време. Така че Льюис, освен това, искаше да се отдели от сянката на Рон Денис, който му беше нещо като втори баща, като пастрок, човек, който беше работил за цялата му кариера, но който оказваше влияние върху самата изява на Льюис. Аз си говорих с него в Баку и той ми каза: сега за пръв път се чувствам абсолютно свободен в своите избори, в това как ще ми изглежда прическата, какво ще правя, защото години наред баща му, Рон, просто го ограничаваха в огромна част от нещата, които той искаше да прави. Според мен, той като пилот, като изява, сега е много по-добър, отколкото в онази епоха, просто защото е напълно себе си. Иначе, да, като пилот е на изключително ниво. Просто Хамилтън е един от пилотите, които в момента наблюдаваме, правещи най-малко грешки, извличащи максимума от всяка една ситуация, от колата. Аз съм, как да кажа, изключително щастлив от това да виждам, че и той не е единствен. Фетел е много близък, Алонсо просто, как да кажа, Ботас е също много добър. Просто при част от пилотите няма обаче тази вътрешна енергия, тази убеденост, тази сила, с която да победиш съперниците по някой път. При Хамилтън има и този елемент. Има елемента, с който в крайна сметка Шумахер побеждаваше, Сена по някакъв начин, Нелсън Пике, който беше също изключителен пилот, много амбициран. Така че всички тези елементи, събрани заедно, дават един страхотен състезател. Алонсо не случайно каза, и те думите му пак бяха малко преиначени, че той не е най-силен в нито един, примерно, компонент, самия Фернандо. Но в цялата съвкупност той смята, че е много добър. Така че аз мисля, че трябва просто да сме щастливи от това, че в момента гледаме пилоти на изключително ниво. Значи, съвременните състезатели правят много по-малко грешки. Надпреварите се решават от най-дребните детайли, а не от някакъв инцидент, който един или друг допуска, или от някакъв технически проблем, както беше в миналото, защото в миналото имаше страшно много състезания, в които една, друга, трета кола се повреждаше. Един, друг, трети състезател правеше неточен избор в конкретна ситуация. Примерно, дори не разчиташе пилоти, те нямаха и същата информация, но не разчитаха, да речем, количеството гориво точно в резервуара. А сега пилоти като Хамилтън просто използват напълно техниката, с която разполагат. Познават я в много голяма степен. Макар че се налага пак инженерите да им кажат, че еди кой си режим тя да се избере, но понякой път има ситуация, която тя да бъде решена. Тя се решава в завода. Казват, с промяна на еди кой си режим бихме минимизирали, примерно, някакъв проблем в аеродинамиката, защото е счупен някакъв елемент, или износването на гумите и така нататък. Всички тези неща сега са много сложни за управление, но силата на един пилот в модерната Формула 1 е и в това да разчита всички тези неща. А иначе,
Дали е късмет привличането му в Мерцедес, не бих казал. Беше много тежък избор, беше силно критикуван, ако помните. Огромна част от хората казваха, не, той просто прави гигантска грешка. Сравняваха неговия избор с преминаването на Емерсон Фитипалди от Макларан в Копър Шугър и така нататък. Така че, мисля си, че избора му беше абсолютно логичен, абсолютно правилен и го доведе до наистина много-много големи резултати. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.